Пленните мостове се образуват при части на сградата, където се осъществява контакт между топла и студена повърхност. Те са най-често срещани при ръбове, ъгли, конструктивни връзки и прониквания през стени и покриви. През тези части на сградата енергията преминава по-лесно, отколкото през останалата част от сградната обвивка. Предотвратяването на топлинни мостове чрез спазването на прости правила при проектирането е една от най-ефективните енергоспестяващи мерки при сградна реновация. Винаги, когато е възможно, конструкциите на сградите е добре да са без топлинни мостове. Типични нежелани ефекти от наличието на топлинни мостове са бързото изстудяване на затоплени помещения, понижаването на температурата на вътрешните повърхности, а също така появата на влага и муха в зоната на топлинния мост. Топлинни мостове могат да се наблюдават чрез термографско заснемане. То помага за установяване на причините за нежеланите ефекти от топлинните мостове, без необходимост от пробиване или къртане на сградната обвивка. Термографското заснемане нагледява енергийните загуби, като визуално, чрез инфрачервени снимки, разкрива проблемни зони в сградната обвивка. То ще ви помогне да планирате по-добре обновяването на сградата и ще даде ценна информация за необходимата изолация.